Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Владимир Първанов задава два свързани въпроса с представянето на Мерцедес и на Макларен. От една страна въпроса към представянето на Мерцедес е защо те не успяват да решат толкова дълго въпроса с подскачането на автомобила. Говори се, че това ще се случи чак на Имола, при положение, че други успяха да направят това още в Бахрейн. И при Макларен по какъв начин се развива пък техния автомобил, който изглеждаше толкова бърз в Барселона, а след това в крайна сметка се представиха така недобре в първите състезания за годината. Значи първо по въпроса за Мерцедес, оказва се, че не е толкова лесно Мерцедес да промени концепцията и вече поетата посока на развитие на своята кола спрямо това, което се случва на пистата, защото те действително не са очаквали в такава степен ефекта на подскачането да ги, как да кажа, да ги удари в началната фаза на шампионата. По време още на първото състезание доста подробно говорихме за това, че в аеродинамичния тунел този процес, този проблем не се вижда, защото аеродинамичната тръба и потока в нея се движат с максимум около 150-160 км в час. На пистата този процес възниква над 200 км в час. Има, разбира се, разлика в представянето на един модел 60% спрямо това, което реално става на пистата. В CFD изследванията също не можеш да хванеш хубаво това прилепяне и откъсване на слоя въздух под автомобила тогава, когато той легне към пистата, и при създаването на техния автомобил реално по-трудно от останалите те могат да коригират работата на въздушния поток, защото цялата концепция е малко по-различна от по-стандартните, които са избрали част от останалите отбори. И сега, надяват се, разбира се, че с някои промени в пода, с някои промени в предното крило, изобщо в цялото оформяне на въздуха, ще могат да го решат, колата да слезе отново така ниско, както трябва, и да поддържа този хубав въздушен филм, който да създава притискането под автомобила. Дали ще се случи на Имола или по-натам, трудно е да се каже. Дали това пък няма да увреди твърде много интереса им и възможностите им да се борят отново за титлата. Не мисля, че можем да кажем от сега. Състезанията са страшно много. Видях какво стана с Red Bull по време на първия старт. Двойно отпадане, при положение, че можеха да вземат доста добри точки. Така че не трябва да се прибързва с крайните оценки. Да, тръгват малко по-назад, губят време, може да загубят още точки в състезанията. Но тук насетне вече как точно ще разгърна цялата си философия е много интересно. Не казвам, че непременно ще успеят. Просто надеждата е, че биха могли да го направят, и един толкова силно работещ отбор през последните години не се очаква да не се случи, но спомнете си примерно какво стана с Уилямс през 98 година. Нищо не е изключено. Или шампионите от предходния сезон просто бяха извън играта в следващия. Не се знае наистина как точно ще се развият нещата, но не мисля, че това ще се повтори наистина. Що се отнася до Макларен, мисля, че отговоряхме на подобни въпроси в част от така нашите отговори. Макларен наистина имаха много проблеми с спирачките, които ги спряха в развитието и в откриването на капацитета на колата. Това как да я настроят максимално добре за състезанията в началото на шампионата. Мисля си обаче, че и при тях има много потенциал, който не е използван и който могат бързо да разкрият тогава, когато полека-лека първо решат проблемите с спирачките. Те в някаква степен ги решиха и след това по същия начин, както Мерцедес откри добрия начин на работа на колата. Сега голямата тема и може би в някаква степен определящо за крайното развитие на първенството ще бъде и това как ще работи за движещата система на Мерцедес, защото има много съмнение, че там има дефицит спрямо вече съперниците. Т.е. те не са пред всички останали, както беше години наред, не са на нивото на останалите, са малко по-назад. Ако това е така, но пак казвам, доказателства за това трудно се събира, защото примерно скоростта на правите или излизането от завоите, тя не зависи само от задвижващата система. Зависи от аеродинамиката, от притискането, от един куп фактори, които трябва да се напаснат или да бъдат близки като характеристики, за да може да сравним и
самите задвижващи системи. Затова е интересно, особено първата фаза на шампионата. И очакванията са обаче и Макларен и Мерцедес да подобрят значително представянето си в следващите месеци. Дали ще се случи, не се наемам да прогнозирам. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.